Здравейте всички, аз съм ОРМБГ и днес ще ви покажа как да си направите кърсор и то готин, много готин на мишката. Така, идете в Google или вашата веб страница, която ползвате или веб браузър. Така, тук пишете Animated Cursors. Ето така се пише cursor. Така, сега цъкайте ето това, първото, и тук, където ви видят очите, виждате курсори. Така, чеки мога съм да ви направя така да можете да виждате. Така не виждате, така че така, тук виждате много курсори. Тези курсори, ето това примерно е курсор. Сега ще го видите. Ето това. Вижте колко са готини само. Ето вижте какви курсори има тук. Има най-различни. Ето този примерно. Вижте. Гори. Ето тук има и на Майнкрафт курсор. И тези курсори също работят. В смисъл, всичко е много готино. Cursor sets. Да го видим това. Тук виждате някакви курсори, които не знам къде ги има. Този е готин. Мен поне ми харесва. Ще го изтегля. Ето тук цъкате download. И ето ви го кур. Пише ви кур. Кур 1054. Тоест курсор 1054. Както да е. Ето ви го курсора. Така. Идете в старт менюто, обаче вие това не го виждате. Идете в... Чакайте да ви мръдна това да го виждате. Така, ето тук, влезте в старт менюто, цъкате компютър. Не, извинете, обърка се. Така, идете тук, цъкате контролен панел, защото те с едни и същи букви започват и така. Сега, какво правите? Тук имате едно мишка. Цъкате на мишка и тук имате показалци. После цъкате преглед. И цъкате на работен плод. И цъкате на вашия курсор, който сте свалили. И ако ви е в папка, цъкате на папката и вътре е курсора. Цъкате приложи и ето ви го и курсора. Надявам се клипа да ви е харесал. Чакайте, мога съм да мръдна това. Така. Надявам се клипа да ви е харесал. Вече го казах. Абонирайте се. Харесайте го. И бай!